Вашите наблюдения какви са? Има ли деца, има ли млади хора, малки, непълнолетни, които предвид факта, че в интернет е по-лесно, стават зависими още в тинейджърска възраст? Разбира се, че има. Дори, тъй като стана въпрос тази публикация, миналата седмица провокира един мой клиент, който ми каза, естествено, че има, казва, започнал съм от много по-малък. Баща ми, казва, имаше профил, той самият ми показваше как залага на мачове през този профил и аз, казва, съм вземал неговия телефон и съм залагал. Други са ми разказвали, че са вземали чужди лични карти, са регистрирали акаунти, нали, търсили си и са намерили начин да се заобиколи преградата и да се влезе онлайн. Аз много пъти казвам, няма как, тъй като има етапи. Проба, употреба, злоупотреба и тогава се стига до зависимост. Няма как 18 годишен идва или 19 годишен при мен и личи, че е зависим. Кога са минали тези етапи? Когато е навършил 18? Колкото и бързо да минават, за да се достигне до зависимост, това са и средства, и капитал, т.е. пари, които трябва той да е имал този човек, за да генерира, за да стигне до зависимост. Самия факт, че имам клиенти на по 18-19 години, говори за това, че те играят от доста по-малки.